Не, само броят се тези, които са в чинията. Минавайте, имате още бобчета в чиниите. Не трябва да го бяга. Нямаме повече, бе, някъде е паднало. Какво да Съжалявам, нищо не правиш, връщаш се. Отбора на Тони завършиха първи. Вие имате още бобчета. Бояна, имате още 3 бобчета, дайте лъжицата. Лъжица. Ние нямаме бобчета. Какво да правим ние, като нямаме бобчета? Чакате да финишира и други отбор и да броим бобчетата. Значи 17.